И добре дошли в The BG Team. И днес ще цъкаме Last Man Standing, една survival игричка. И сега само изчакам да заради и ще се върнем, когато почнем. Добре. Добре хора, сега след 20 секунди започва рунда. И чайте малко. Ето почнахме. Трябва да влезна вътре. Еми вече съм вътре. Не, ще играя така. Първо ще играя много добре и да взема малко крушемец. Съм много бързо вече. Никога не ме е падал с някой човек да съм близо до него, освен с тия дет не си направим групичка. Да. Бе, хапчета, разбрахме, че има хапчета. Това съм разбрал вече много неща тук, че има. Не след не оръжиите. Им 120. Струва се да дойдем тук. Разстрелям. Ха-ха-ха. Разстреля, ама. Добре. Това не беше хубаво. Но какво да се прави? Вау! Що? Просто continue. Ще се върнем след малко. Хора, явно веднага започваме. И ето, тук сме се спалнали, вземам това, вземам това. Не прави така, вземаш това. Така. На гърба да ти. Вземаш куршуми. Вземаш още броня, вземаш куршуми. Вземаш още такива. И потеглям. Странно, къде ли се намерам обаче? Защото... няма нищо. Да, това оръжие. Нямаме нищо. Имаме нещо. Як скоп. Готовец като снайпер. Сега. Най-ме чудно къса ние и там. Няма оръжие се, няма нещо за това. Ей, така по-яко изглежда. Чакай, да видим това оръжие. Ще остане, бе. Готово. Интересна са на карта къде съм. Има и мене, значи напред е някакъв кратер, а е на сама играта.
Не съм. Да. И бариерата иде насам. Аз съм далеч. С това далеч и да не стане, съм точно до нея и да ме убий. Ей го града. И там среща. Ей там зад Балкана. Ето пък Балкана и там среща. И тази бариера по-бързо се маха. Добре. Двама са самоубили, да, така става пълен масак. Ще да го убия този. Как? Абе... Я да видим на кое място съм. Значи 40 място. Да видим какво печелим. Да, бе, разбрах на 45 място. Не печелим нищо. Връщаме сега в следващата игра. Добре, хора, тук сме, обаче има минута и няколко секунди. И тъй, че малко ще поспрем тук до рунда. Който сега ще следва. Окей, хора, остава една секунда до началото на този странен рунд. Ей, мене. Изчезнах. Лястри магия, как да изчезнеш и па се върнеш. Тук няма нищо. Къщи ще има много неща и... Айде се, нека. Пиштак. Пат. Ще играе така. Че и по-удобно. Дочь. Дочь, ну. Ах ти. Нещастник. Shit, аз пукам. Кога съм куршум? Да, взем куршум. Нахти. Воведал. Този повече няма види. Защото бариерата се мърда и аз смятам да избягам. Завършил съм на някакви трето място. Ма не получих почти никакъв левел. Разбера.
къде отивам? Има ли някакво място, където си струва да се иде? Право напред има някакъв град. Ето трябва да скача на пътя. И отиваме към този град. Минаваме от там. Ето само по пътя. Ей там. Това не е било град, че е някаква база. Да. Давам с пълна газ. Пак става 44, като миналата игра. Ма няма да се умра. Няма мър в този миг. Бариер, remove sun. Бягай. Бариерът се мърда скоро. Бягай. Кога бегам, аз съм на място, дето е пълно с оръжие. Поне това е моята логика. Ай, даш го е. Като си прост. Вземе тази пушка. Няма доста кушим за нея. Колко за 300? Не бега от тук. Дай ми хелки. Дай да е бронята. Ай, готов. Си бронята за 900. И така ще е по-лесно. Найде. Ей, куршуми. Кой човек ще помисли, че някой ще се скрие тук и ще го изненадам и ще го нокаутирам. Не и аз. Често казвам не и аз. Това да съм си го мислил. Трябва да се запушиш, мой човек, ама... Не, той остана там. Скрит. В една стая. Чекайки да дойдат да го убият. Ще беше много малко и... Вярно, той дали при някой ще умре. Тук ще взех същото оръжие, което имах. Това дава 300, това дава 600, това дава... Куршуми. Това дава 45, нещо си там и... потеглям. И тук влизаме и разглеждаме. То сега е Explore. Търсим айтеми. Вземаме айтеми, убиваме хора, вземаме айтемите и трябва да сме последният човек. Обаче малко ще е лошо, като станем само долу. Трябва да се намерим някъде. И да видим кой първи ще заколи другия. Който е малко гадно. Куршим още. Амо пистолус. Йоп, там бариерата, значи не съм. Проверявам набързо тук, че он не скриеш от нещо. Знаете ми, първо аз сложим и той сайта. И да има това.
Има ли нещо да разменяме в това нещо? Вижте, оу, е. Ето повече. Карай, ще потурим тук. Двете оръжица имат. Ето на какво слага, какво. Готово. Махаме се от тази база и... Опс, грешка. И... изчезваме. Някъде си. Трябва да изчезнем от тук, за да не изпресрещне бариерата и ние да не умрем. Да, верно. Това не иска би, той ни наби малко демидж на бронята. Защо? Защо е така гаден? Кажи, защо си набил този демидж на тази броня? Беше 900, да. На скоро време може да очаквате, да кажем, с Tedo TV. Да, скоро време, някъде първи, втори, може PGL създателя на този канал да се върне отново поради причината беше с счупена ръка и не можеше да снима. И очаквате скоро геймплей на интернет с Tedo TV, може би Fire Ghost и те. Ще видим кои са там. Но това да го очаквате. Сега отиваме да търсим хора в това градче. Да. Обикновено е там театър винаги намирам, някои му убиват. Чакай, видех някой. И ще го гръмна. Няма го гръмна, ще чакам да избяга и ще го застрелям. Как свиня. Ще го пръсна, ако го видя. Така се излегнем. Сега така няма да пипне никой. И ще го изкемпим. Къде избега това момче? Ето го. И гледай как лагва. Бъй, пич, пресинете или компа, защото ти лагва като гъс. И не мога да убия лесно. Поради проста причина, че ти лагва. Сега къде? Са. Его там. Пат. Изчезна. Пат. Не мога да го разстрелям, батей. Май, тям при него да го убивам. Така да кажа, аз съм страшно нещо. Който вида, го убивам. Вече видяхте. Убил съм един. Само един. Ха. Видим тук кой ще печели този рунд. Сега ще ме кемпи някакъв за въртата, затова ще направи така. То се е избягал, сериозно. Сета. Окей, хора, това смятам за края на това видео на The Begi Team и ще се видим следващия път. Но, първо да видим какво има тук. 17 място. Да, то може да го убия, макар е. Да, не ми дреме. От 68 човека. Добре. Виж, то сме зелен левел, да. Окей, хора. Както казваме, това е края. До следващия път. Да бегатим.